казаха ми, че някъде тук има рибарски магазин и отивам да го търся. Много ми е интересно какво ще има в него. За какви примамки и дали нещо може да свърши работа в България. Ето как изглежда тукашната валута. Само стели, човек. Гледай. Стели и се отиги. Кое се отигат? Е, това се отигат. Ама на колето е новата. Кое е по-по? Се отигат? Па се отигат, ама е по-издържлива, човек. На 6. Се отигат. Аз взема да си купя един краяк. Тренировка. Така се прави. Това нещо сигурно е на метър тая примамка. Огромно нещо. Завършва с ето тази кука. Ако не сте виждали метален повод, ето, това не е метален повод, ми направо е верига. Стоманена верига, вързана за куки. Ето такова нещо не бях виждал и не знаех, че съществува. Смятай. О! Когато всеки път ми каза, че големите риби почти винаги късат и аз се чудя как така сте от 20 риби 18 ще скъсат. Ето, вижте какво се ползва. Вижте просто какво се ползва тук, за да не скъсат риби. Телено въже. Хората с това си теглат колите, тук ловят риби. Невероятно просто, невероятно. Само катани има тук. Уникални неща има тук, хора. Наистина. Само топ неща. Е, сега ще ви покажа тук едни примамки. Може да си взема такава за сувенир нещо огромно. Направо са хилч. Чакайте да видим кое да ви покажа. За марлини. Има няма половин метър примамка. Лудница. Калмариери. Воблери за тролинг. Смятайте. Така наречените пискюли. Също малък размер. Предполагам пак за марлини. В момента ни предстои 12 часов преход до остров Плейт. Докато стигнем до там, ще стигнем 12 часа. Докато ходим на там, ще тролим. Времето обаче ще е лошо, така че 100% ще има драйв още 2-3 дена. Ще има силни ветрове и предполагам, че затова ще толкова много време ще пътуваме и сериозно ще се полюшкаме. Сега продължим тук с магазина. Е, тук има нещо вече. И тук има дайвички. Все пак има нещо. Има нещо като за морето в Гърция. Не са само гигантски. Бобляри, видяхме тук баракуди и заргани в пристанището, но те не са ни цел. Ще търсим доста други риби. Попърчета на Сибил. Като дете в сладкарница съм в момента. А, е, това може би ще свърши работа. Едно дуло. Брутална примамка на мегабас. А, какви са? Но са доста тежички и едри. Попърчета. Не, това също е доста интересно. Няма къде да видите просто такива примамки, наистина уникални. Ето силиконче, това няма. Това
Това е някаква разцветка, прилича ми на релакс, само че малко доста по-голям. Истина е уникално. Какви работи има тук? Не е истина. Ооо! This thing is huge! Само вижте за какво стана въпрос. Уоу! Те да мисля, че съм... А, да, при мамки на Дайва. С Немо. Е, понеже наближава сезона на попарите, ето нещо интересно. Уоу, уоу, уоу. Тези ги има и в София. Фишинг зони има такива, само че доста по-малки. Ето тройна кука, за да не им изправя на... За да не могат да изправят пастърдите. Ето това е перфектна тройна кука. Въдицата колко е дебела в сравнение с пръстени. Си е сериозна въдица за тролинг, за марлин. Облекло, макарите също са само топ макарички. Попър на Дайва, нека. Е, такия не съм виждал никак. Е, тия се ския човек с кукките. Да бе, слайдер. Слайдер. Ева, виж, с някаква отвореност, там много интерес. Е, той сигурно плёка нещо там. А, това виж, през крилете. От тук има отвори през крилете. Има отвори и сигурно пръск. Да, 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 много як. 600, колко ще е това? 300... 612... 36 евро. 50... Да, 40 долара. 36 юро. Скивай тая примамката. Чакай, бати примамката. Това е някакво пак такова слайдърче. Извини се, ето ги попари. Според мен е тая кълвата всичко, като ги набараш. Да бе, да бе, да. Звука е точно какво трябва и цвета. Гаранция. Шапки на Sims. Sims. Това е тая марка. За пастъре. Главно. Ама са много известни, че. И те идват, защото да ловат, те си ловат човек на муха и такова и ловат си... И джитите си ловат на муха, да. Е, това... Аз мисля, че се върна това. Идиш, хареса. О, ще взема един каяк само да до това дома са. Ти на Лунър са много яки. Култиват. Ама и е това, не и на пръстника ми си кефи. И на пръстника е готов. На пръстника той е за фърляне, нали? Да, той е за фърляне на пешки. Такова, това пръст. Аз си купих някакъв, ама по-измислен. Виж, това изглъжда не се е хлъзга човек. Е, как ще хлъзга? Я напред така. Прикари си ръката да видиш. Да. Верно. Изобщо не... Аре, бе, направи един ерджима, бе. Ей, я извади да видя. Е, това е канджа. Ватко с това... Ясни. Я замахни да видим, дали ще мога тя да тренира. Е. Много интересен. Това е дуелския. Тук имат мепс, но мепс е гигантски. Лонкаса с единична кука, даже не съм виждал такъв мепс. Може да видите каква кука има това мепс. Петица единична. Сега остава да видя и моска някъде тук. Е, това нещо е хюм.
не знам дали е. Примамка обаче. Нещо като буй. Не се е гумена играчка за детето от джумбо, нещо огромно. Плавам и скъп. Доста интересна примамка. Да подобрява скумрийка. Лудница, лудница ви казвам просто хора. Не е истина какви неща има в този магазин в Сейшелите. Е, това е примамка, която не съм виждал никъде. Доста интересна. Същи и този модел на дуа. То мисля, че ще свърши работа в нашите условия. Първата акула за деня. Още не сме се качили на лодката и вече я канджосахме. Ще ядем филето от акула. Перки. Перки. Ще им режем перки.